най-голямо удоволствие гледах футболисти, които бяха наградени. И тримата заслужаваха да бъдат на първо място. Надявам се да бъдат стимул така за младежките национали, които бяха така на церемонията, защото ние се нуждаем от така добри футболисти в националния отбор. Не ми хареса това, че в класацията на футболисти на първенството имаше преклеил много чужденци и се надявам всяка следваща година да виждаме все повече българи. Така тази връзка? С много работа в детско-юнистите школи, треньорите да влагат всичко от себе си, за да могат да изкарват добри футболисти. Не казвам, че е лошо това, че са чужденци в първенството най-добрите, които ги изкарват, но това е стимул за нас като федерация да наблегнем много на детско-юнистите школа и следващите години, когато има такива класации, да бъдат само българи. Тази връзка, тройката е почти същата като миналата година. Кирил Десподов, да, Кирил Десподов за четвърти път е футболист на годината, в последните три години той е номер едно. Това не ви ли притеснява тази липса на конкуренция? Защото това показва тази тройка. За това трябва много да работим, особено в детско-юнистите школи, да работим с тези младежки национални отбор, с тези младежи, които така показват потенциал последните години и да се надяваме да имаме все по-добри футболисти, които така да не радват и като резултати, и като качества, които показват на терена. Заговорихте за потенциала, а какъв е той? Видяхме тук гръбнака на националния отбор, видяхме младежите, какъв е потенциала на България? И това, което показаха младежкият национален отбор последната година, показва, че има потенциал, има футболисти, които така и в българското първенство се представят много добре. Смятам, че това е следващата вълна национални състезатели. Секунди след като стана ясно, че те е новия президент на Българския футболен съюз, казахте, че целта е класиране за следващия мундиал. Сега, когато минаха няколко дни и така говорихме с Илиян Илиев преди мъничко, не мислите ли, че това носи по-скоро повече тежест сега върху отбора или е напълно реалистично и изпълнима цел? Ние като спортисти винаги искаме да побеждаваме. Може би така и големите очаквания, които аз преди началото на квалификации за Европейско първенство казах, че имаме шансове да се класираме. Затова сега в Лигата на нациите бяхме по-умерени. Но пък крайна сметка, когато си голям спортист, трябва да можеш да носиш напрежение. Така че се надявам те вече да са стигнали до това ниво, което ще издържат на напрежението. Няма големите очаквания, няма да ги натоварват, защото ако искаме да се класираме на световно първенство, всички тези футболни качества, които трябва така да бъдат неразделно цяло, физически качества, психическа устойчивост, трябва да бъдат така вече в голямо ниво, защото в тези големи форуми трябва да играят големи спортисти, а голям спортист без психическа, силна психическа подготовка не може. Господин Иванов, вярвате ли в обединението в българския футбол и през какво минава то, освен евентуално подобряване на резултатите на националния? Но винаги, когато резултатите са добри, хората се обединяват. Но сега това, което видяхме на последния конгрес, ние имаме така идея да и желание да се обединим, все пак казвам, големите спортисти трябва да са и големи хора. Може да си голям спортист, бе да си голям човек. Аз подадох ръка на екипа на Дърбатов, смятам, че те имат място. И може би другата седмица ще се опитам да направя контакт с Димитър, за да може да се видим така и да поговорим. Не е само да бъдеш в изпълкома, да искаш примерно така да променеш нещата, но той може да бъде и Стилян Петров и Мартин могат да бъдат полезни за обединението на българския футбол и винаги могат да бъдат за помощ, защото това са едни млади, интелигентни хора, които така безмислено е да водим някакви войни, които никой няма полза от тях. Благодаря. Обединение изпълкома ще взима решенията. Кога ще има изпълком, за да обявите вече и вице-президентите на Българския футболен съюз? Не е добре да бъде изпълкома да се прави, когато националния отбор има мачове. В момента, в който се върне, планираме го за 29 март. Дай Боже всичко да е наред, но така го планираме. Смятам, че това ще бъде първа среща, така ще обсъдим наболели проблеми. Но не очаквайте веднага да се случат всичките тези неща, които сме планирали. Те трябва да бъдат постепенни, както се казва, примерно и най-дългия път тръгват една малка крачка. Благодаря.